Останахме само аз и Радо за върха. Джина издали багажи. Да. Симеон Панайотов. Лисиците. Дойдоха му повече пържолите. Колко време? А? Кое? Имаш. 7 часа. Имаш ли? Да. Преди са. Нагоре. А? Нагоре виж какво. То няма нищо. Фигаро, Фигаро, Фигаро! Още едно мостче. Още едно мостче. Виж това с предишните мостите, видите где аз. Аз видяме. И лисицата се завръща към нас. Давай това отгоре. Как се става робката? Пичуе! Наляво е. Наляво? Нали наляво се е там? Надясно какво да е? Супер. Чуваш ли нещо? Аре, бе. Я снимай малко. Как са само задните си вижда? А? Дай наляво надясно. Последни метри. Е там плава, Мичо. Виж по-пишу каньона на Водопай. Надолу. Тук е площадката, бе. Пикник. Да, ара. Виж по-пишу по град Смола. По тази пътека. Да. То. Къде ли Смола ще вземе? Нали ти казвам къде е оня път, де е там на майком път. Да. Сигурно тук сме минали път. Има само саморано. Сега ще ние нагоре като стигне. Дай му пауза. Тук преди това го нямаш. Галина? Где? Добре се. Малко чух. Дай, всички снимки. Право с снимки. Може да върва така. Това е ясно всичко. Продължаваме. Аз на нас не ходим обаче. Сигурен съм. На коя? Не на тая. На коя? Бяхме на тая, на оная. Ама там ли? Ели бе? То сигурно по този път се това се минава до нас. Не. По това де, за Смолен да. Маре? Коя бе? Не на оная, вижте. Да. Не на оная спомня си бяха някакви да гола. Ай се отивам, развалиш плечето, ле. Развалиш плечето, бяха. Бяга, бе! Чай малко да снимам Смоля. Ооо! Много е. Как става да снимам Смоля?